Здравейте! Днес ще си говорим за монтажа на ударопоглъщащи каучукови плочи. На пръв поглед може да изглежда сложно, но всъщност, ако се следват правилните стъпки, всеки проект може да се превърне в нещо напълно управляемо и с предвидим качествен резултат. Нека видим как точно става това. Добре, ето го и планът ни за действие. Ще минем през всичко в 5 основни стъпки. Започваме, разбира се, с подготовката, която е ключова. След това ще разгледаме изискванията към самата основа, ще обърнем внимание на лепилото, ще видим и правилните техники за монтаж. И накрая, но не на последно място, финалните стъпки и поддръжката. Да започваме! И така, първата точка. Защо подготовката е толкова важна? Може да се каже, че това е може би най-важната фаза от всичко. Правилното изпълнение тук е просто задължително, ако искаме накрая да имаме професионален резултат, който да издържи. Всъщност, всичко се свежда до това. Колко дълго ще издържи настилката зависи почти изцяло от качеството на предварителната работа. Това е фундаментът. Ако той не е както трябва, всичко отгоре е компрометирано. Просто няма как да се постигне добър резултат без перфектна подготовка. Добре, щом подготовката е толкова важна, нека да видим какви точно са изискванията към основата. Какво всъщност означава перфектна основа? Нека да разгледаме. В общи линии всичко се върти около 3 основни стълба. Първо, основата трябва да е гладка и равна. Това е, за да може лепилото да има пълен контакт. Второ, трябва да е перфектно чиста. Говорим за никакъв прах, пясък, абсолютно нищо. И трето, което е супер важно, трябва да има лек наклон, около 1-2%. Защо ли? Ами за да се оттича водата и да не се образуват локви, които са враг номер 1 на всяка настилка. Но не е само основата. Оказва се, че и времето навън има огромно значение. Какви са идеалните условия на средата за монтаж? Нека да видим, защото работата извън тези параметри е, меко казано, рискована. Ето го и първият фактор – температурата. Трябва да е между плюс 10 и плюс 30 градуса. Логиката е проста. Ако е прекалено студено, лепилото просто няма да стегне както трябва. Ако пък е твърде горещо, ще стегне толкова бързо, че няма да има време за работа. Следва влажността на въздуха. Идеалният диапазон е между 55 и 65%. И това е супер важно, защото твърде много влага във въздуха, дори и да не я усещаме, може тотално да провали залепването. Лепилото просто няма да хване. И като говорим за влага, стигаме и до самата основа. Тя трябва да е суха, и то не просто на повърхността. Влажността в нея трябва да е под 4%. Това е критично, защото може да има скрита влага, която да избие по-късно и да разлепи всичко. И тук идва един много важен момент. Трябва да се избягва монтаж, ако се очакват резки промени в температурата. Ето защо гледането на прогнозата за времето не е просто добра идея, а е абсолютно задължително. Една неочаквана жега или студ в часовете след монтажа може да провали целият труд. Буквално. Окей, основата е готова, времето е с нас, време е да поговорим за лепилото. Това е свързващата сила на целия проект. И не говорим за какво да е лепило, а за двукомпонентно. Смесването му е цяла наука. Първо, двата компонента се комбинират в точно съотношение – 9:1. Второ, и това е много важно, разбърква се с електрически миксер, докато сместа стане напълно еднородна. Ръчното бъркане тук просто не върши работа. И трето, трябва да се доуства бързо. Веднъж смесено, времето започва да тече. И ето един професионален съвет, който е златен. Винаги трябва да се приготвя само толкова лепило, колкото може да се използва веднага. Защо? Защото времето за работа с него, така нареченото отворено време, зависи страшно много от температурата. При 20 градуса имаме около час, но при 30 градуса това време пада на едва 20-30 минути. Разликата е огромна. И ето ни и на най-интересната част. Основата е перфектна, лепилото е смесено, време е да полагаме плочите. Тук вече нещата започват да придобиват вид. Тук има няколко ключови стъпки, които правят разликата. Започва с бордюрите, те рамкират всичко. След това се нанася тънък слой лепило. И тук е важно не само върху основата, но и по страничните ръбове на всяка плоча. После всяка плоча се притисква здраво, най-добре с гумен чук,
Полагат се плътно една до друга без никакви фуги. И още един трик. Вертикалните фуги между редовете се разминават като при тухлена зидария. Точно тези детайли превръщат купчина плочи в една здрава монолитна настилка. Положили сме и последната плоча, но работата съвсем не е свършила. Всъщност, сега започва един много важен период – на втвърдяване, а след това идва и дългосрочната грижа, която ще гарантира, че настилката ще изглежда добре години напред. Ето как изглеждат нещата във времето. След 12 часа лепилото вече има някаква начална здравина. Но внимание! Повърхността е готова за леко натоварване чак след 48 часа. Преди това никакво стъпване. А пълната си химическа устойчивост, т.е. да може да се мие с препарати, лепилото достига чак след 7 дни. Така че, търпение! А какво правим през зимата? Тук има правилен и много грешен подход. Правилният е да се използват гумени стъргалки и четки с твърд косъм, а снегът да се чисти веднага. Грешният подход – метални гребла, ледоразбивачи, оставяне на снега да замръзне – тези неща могат буквално да съсипят настилката. Един грешен инструмент и инвестицията отима на вятъра. И така, нека да обобщим най-важното. Ако трябва да запомним само 3 неща, те са следните. Първо, успехът е в подготовката. Чиста, гладка, суха основа. Второ, условията. Трябва да се работи в правилния температурен и влажностен диапазон. И трето, търпението. Тези 48 часа преди натоварване са абсолютно задължителни и не подлежат на коментар. Сега, след като процесът е ясен, вече знаем как се изгражда една наистина здрава и дълготрайна настилка. И това неминуемо води до въпроса, кой е следващият проект на открито, който чака да бъде реализиран?